Наслади се на новата интерактивна телевизия на Viva.com, където и да си. С нова визия и функции, тя се учи от теб, за да ти предлага най-интересното и е персонализирана точно по твой вкус. Сега тя идва с видеотека с над 20 000 заглавия и включен пакет Maxi, зареден с хитови филми и сериали в HD качество, нови български филми и документално кино. Гледай ги на всяко мобилно устройство с TV Go. Вземи интерактивна телевизия в пакет с оптичен интернет от Viva.com.